Здравейте! Сложих да се пече кекса и сега ще си хапна от стария фасол. Сварих го преди 1 или 2 дни и днеска го довърших. От лука, запържения лук, чесъна, пресен и стар и моркови, които използвах за кюфтетата с доматен соус. Отделих малко, за да има и за стария фасол. Сложих в тенджерата, сложих и олио и сол и пуснах котлона да заврат тези неща, за да се смесят вкусовете. И сега да обсъдя една много умна моя коментаторка. И намерила ме в 2 канала, не знам дали ми е абонатка, и пише: олигофрения не може да прави YouTube канали. Вземи си ги, изтри 2 или нещо от сорта. И аз не изтрих коментарите, а ги докладвах на YouTube. А когато докладваш някои коментари, YouTube ги изтрива за тебе, а ги оставя за коментатора. И ако този коментатор продължава да сее хейт, може да го махнат съвсем от YouTube. Няма да е голяма загубата за YouTube и за останалите, защото въпросната коментаторка няма никакви видеа. Само знае да бълва хейт, омраза. Естествено, заради този коментар няма да се обеся, няма да се давя, няма да се хвърля от 8-ми етаж. Аз продължавам напред. Лошото е, че за сега още не съм си монетизирала единия канал. Но дано и това да стане, да не съм закъсняла. Ако ви е харесал фасола, сложете лайк, коментирайте и се абонирайте за YouTube канала ми. До нови срещи!